Наричат го последният съветски дисидент. Гласът на свободата, който винаги е в опозиция. Владимир Буковски, един от основателите на дисидентското движение в Съветския съюз, писател, учен, защитник на човешките права. Започва личната си съпротива срещу комунизма още като ученик, но я води цял живот. 12 години от него в затвори, лагери и психиатрични клиники. Заради критиките си към властта е изключен от училище и от университета, осъден като невменяем и обявен от вестник Правда за злостен хулиган. Именно хулиганът Буковски обаче е първият, който разказва на Запада за политическите репресии в съветските психиатрии. Така в началото на 70-те отново попада в затвора, но не за дълго. Кампанията за освобождаването му вече обикаля Европа и света. През 1976 година Буковски е екстрадиран от родината си и разменен за генералния секретар на Чилийската комунистическа партия, Луис Корвалан. А руснаците и до сега го помнят с частушката, размениха хулиган за Луис Корвалан. Днес 67-годишният Буковски живее във Великобритания и признава, че не тъгува по Русия. Може би защото си остава все така непримирим критик на руската власт. За мен е мъчително да гледам какво става сега в Русия. Има връщане на съветския модел, пак има репресии. Отново станаха агресивни към съседите, започнаха надпревара във въоръжаването. А той, дисидентът с руски паспорт, продължава да се вълнува от политика, да пише за нея и да вярва, че човек все пак може да я победи. Вчера сте имали семинар за политическата коректност. Това ли е съвременното име на цензура? Това е съвременно название цензура. Да, конечно. Да, разбира се. На Западе ще на Запад сега господства нова идеология, която произлезе от марксизма. Да, ето так называемо това е така нареченото маркузианство. Имаш един такъв Хербърт Маркузе, философ, който го придумал. Маркузе, който измисли това, че за да унищожаването на буржуазното общество трябва патологията да се обяви за норма, а нормата за патология. И едва тогава ние ще можем да унищожим буржуазното общество. За разлика от Маркс, той смята за революционна класа не пролетарията, а всяки малцинства, всякакви маргинали, патологичните личности. Те са революционна класа от негова гледна точка. И на тази основа се разви една цяла идеология, идеологията на политкоректността, която се базира точно на отклонението от нормата и ги провъзгласяват за норма, а нас, нормалните хора, ни обявяват за ненормални. Завършим. Ето, вие сте казали, че не сте нито от левия, нито от десния лагер, а сте от концлагера. Сега тези неща ги няма. Дори левия и десния лагер не са такива. Можете ли с една дума да кажете къде сте? Освен в Кембридж. Аз се страхувам да не се появят в Европа концлагери. Това сега? Сейчас, да. Закон, сега се въвеждат закони, които криминализират свободното слово, свободната реч. Появиха се редите криминални престъпления, които се наричат словото на ненавистта, на омразата. И ако аз публично се пошегувам по повод на хомосексуалисти, могат да ме вкарат в Англия в затвора. Затова аз все още принадлежа към концлагер, но вече европейския концлагер. Благодаря ви, желая ви приятни изненади в България. Желая вам приятни сюрпризи. Която смятате ли е за част от някакъв европейски концлагер? Чести от какого-то европейского концлагеря. България будет. България ще стане. Никуда не денете. Няма къде да отидете. Не е много оптимистична тази.